Българите ще продължават да искат обучение зад границата, докато политиката на висшите училища у нас не се промени. В момента се залага на количество студенти, а не на качеството. Това заяви ректорът на Софийския университет Иван Нилчев пред студенти от Оксфорд, които гостуват на Алма Матер по линия на Европейската студентска телевизионна мрежа. От два дни екипът на университетската телевизия на Оксфорд е в София. Впечатлени са от архитектурата на сградите и от още нещо. Кучетата. Кучетата на улицата. Много ме впечатлиха. Темите, които екипът си е избрал да снима, са отношенията на младите към историята и културата и възможностите за реализация след завършване на висше образование. И във Великобритания не е лесно току-що завършилите висшисти да си намерят работа. И при нас е много трудно да си намериш работа, както е навсякъде в момента. Проекти като този помагат. Когато имаш в CV-то си опит, това се забелязва. Вече имаш основите, което не е никак малко за започване на работа. Студентите от Оксфорд живеят в най-некриминалния район в страната. Вместо заведения и барове, при тях преобладават спортните площадки. Екипът още не е разгледал студентския град в София. До тук са впечатлени най-вече от архитектурата на ректората и от интересните екземпляри, които са срещнали за пръв път в живота си тук. Много ме впечатли мамута. Не мога да повярвам, че има такъв екземпляр в университет. Никъде другаде не съм виждал такова нещо. Интересът на български кандидат студенти към Оксфордския университет се увеличава. Стотици подават документи, десетки успяват да се преборят с конкуренцията. Сред тях тази година са и петима ученици от Софийската математическа гимназия.